Здравейте! С вас отново е Момчил от momchilpetrушkov.com. Това, с което ще ви занимая днес, е сравнително интересната задачка как да използваме Joomfish компонента в Joomla, или с други думи как да правим така, че да може да имаме многоязична версия на нашия сайт. За целта отново използвам Joomla 1.5 сайт. Извинявам се за старата версия на Joomla, просто така се налага да импровизирам, но с версия 1.7 нещата стоят по коренно различен начин, така че няма да обсъждаме. Това е само за Joomla 1.5 и става въпрос за работа с Joomfish. Ако сте гледали до тук моите видеа, сте наясно как процедираме, така че действаме направо напред и преминаваме към компонента, с който ще се занимаваме днес. Става дума за компонента Joomfish. Ето го в случая. Както виждате, той предлага множество опции. Joomfish се занимава с това да обърне вашия сайт и да го направи мултиезичен. Тоест, в зависимост от това как е построен вашия сайт и как е инсталиран Joomfish, нещо с което ще се занимаваме в друго видео, вие би следвало да имате мултифункционална или мултиезикова версия на сайта си. Какво означава това? Означава, че би следвало да имате някъде из сайта си бутончета от рода на тези. Като тук нещо, което е много важно, е да обърнете внимание на това, на къде водят тези бутони. Ако имате нормално построен сайт, българският бутон ще ви води към вашия domain.com/bg, руския ще води към domain.com/ru, английския към domain.com/eng, в зависимост как са настроени да функционират съкръщенията за езиците. Така или иначе, в нашия случай всичко е наред и работи правилно. За целта сайта не е преведен напълно. За целта ще преминем на български език, за да мога да ви покажа, или на руски език, може би ще е по-добрият вариант, за да мога да ви покажа точно как се случват нещата. Така, рефрешваме сайта отново, слеземе надолу, би трябвало при всеки един от езиците да ви покаже опции за неговото избиране. Ето български, руски и английски. Казахме, че ще преминем на български език. Преминаваме на български език. Отново казвам, в случая нищо не е преведено по този сайт, с превода ще се занимаваме по-късно. Единственото, което съм пипнал и съм превел, това е компонента, в който виждате тук пише на български покупка на недвижим имот или инвестиционни проекти, апартаменти, къщи, вили, бизнес имоти и парцели. Ако бяхме на руски, щяхте да видите, че това всъщност е преведено ето така. Тук са инвестиционния проект, и квартира, и дома, и вила, и комерческа недвижимост и така нататък. Как се случват тези работи? Отивате на компоненти във вашия бекенд на Joomla, оттам отивате на Joomfish и оттам отивате на Translation. В случая не ви интересува абсолютно нищо друго, освен Translation. И след това нещата стават много лесни. Ако човек, който ви е правил сайта, го е построил както трябва, би трябвало да нямате никакъв проблем и да имате достъп до преводите за всяко нещо, което е в сайта. Да кажем, че искаме да превеждаме на български днеска. Да кажем, че искаме да превеждаме примерно да кажем имоти. Имаме си Estate Agent, се казва програмата, с която работим. Ето виждате, аз съм превел един апартамент, който е 4-стаен апартамент, преведен на днеска. Щом свети в зелено, това означава, че е активен, превода му е активен и всичко е както трябва. Ако свети в червено, това означава, че няма превод или не е активиран превода. Тук ще ви е така в хиксче, и съответно трябва да работите по него. Ако тук ви свети в жълто, това означава, че оригиналната статия се е променила, а вие не сте се променили превода. И затова ви свети в жълто да ви каже внимание. Така, нека да преведем един апартамент, просто за да видите за какво става въпрос. Много е лесно. Целият интерфейс представлява просто повторение на вашите полета. Това е. Нищо повече. Имате места, където да попълвате. Всичко това е взето от програмата ви и наистина е много лесно. Имате оригиналната версия, която вие сте записали, имате и превод. Тук имаме апартамент в комплекс Катерина. Превеждаме моментално апартамент в комплекс Катерина. Следващото поле е така наречения Alias. Alias се занимава с това да организира и да казва на системата как да пише вашите URL адреси. Което означава, че от гледна точка на оптимизацията това е много важно. Тук
апартамент, комплекс, Катерина. Тук пишеме с тирета и пишеме основните думи. Няма нужда да пишем В, може да напишем просто апартамент, комплекс, Катерина. Това ще каже на търсачката. Страницата, към която отива, става дума за апартамент в комплекс Катерина. Така. Следващия момент е тук. Гледаме си превода в оригиналната руска версия в случая и превеждаме на българско. Комплекс Катерина е разположен в красивата паркова зона на курорта Свети Константин и Елена. Окей, пишеме си го. Комплекс Катерина е разположен в красивата паркова зона на комплекс Свети тук Константин и Елена. Няма да се занимавам да го пиша цялото, просто няма смисъл да стоим и да гледаме как пише някакви текстове. По този начин става превод. Очевидно целият този превод трябва да влезе тук долу. След като го преведем, скролваме още по-надолу. Виждаме label location, че е празен. Ако беше пълен, трябваше да го преведем. Слизаме още по-надолу. Condition, miscellaneous, тези ги пропускаме. Гледаме, че тук на етажа ни е празен. Става въпрос за етаж номер 4. За да не се занимаваме да пишем, просто може да натиснем бутона Copy, който ще го копира тук отдолу. Комплексът ни е ясен, Свети Константин и Елена. Копираме го отново. Имаме District, имаме State, с тях няма нужда да се занимаваме изобщо на този етап. И с това сме готови. Изкопирали сме всичко. Много важно е, когато сме готови и сме проверили всичко, да натиснем Published. Натиснем ли Published и запаметим ли с бутона Save, нещата ще ни излязат в зелено. Ако сте пропуснали да направите нещо, тук ще ви излезе в червено и ще го видите много ясно за какво става въпрос. Така, тук що преведахме апартамента в комплекс Катерина. Нека да направим едно търсене и да видим апартамента в комплекс Катерина как ще изглежда. Така, само за секунда. Естествено, от всичко възможно на света, на мен браузъра ме най-бъгнатия в момента, така че се извинявам за проблемите, но така. Тип недвижимост. Очевидно няма да се слушат нещата с този браузър. Така че това, което ще направим, направо ще преминем към търсенето и да видим как се развият нещата оттам. Извинявам се за това как изглеждат нещата в момента в този сайт. Аз не съм го правил, се намесвам те първо в момента и се надявам да го успея да го оправя. Така че нека да си изберем област. Избираме си Варна, град Варна. Дата на строителство и така нататък. Тези работи не ни интересуват. Търсим всичко във Варна и да видим какво ще ни даде. В общи линии тук би трябвало да ни даде комплекс Катерина. Само, че не знам къде е, така или не, защото има доста неща качени в този сайт. Само 4 страници. Сега ще го намерим и ще го видим за какво става дума. Разни проекти и така нататък. Почивка. Просто искам да ви го покажа преведени в дата варианта, за да може да го видите. Очевидно в момента системата е настроена да показва даден брой резултати. Свети Никола, Чайка, квартири. Така. Естествено ще се окаже на последната страница. Надявам се. Ако не е тук, кофти. Така. Виница, Варна. Може би наистина няма да е тук. Да, точно така. Няма го тук. В общи линии е вкаран някъде навътре. Както вече казах, аз не съм запознат с структурата на този сайт, тъй като не съм го правил, но при всички положения мисля, че ви стана ясно как стои въпроса с редактирането. Сега. Имали сме Свети Константин и Елена. Чудесно. Нека да слезем надолу. Може би ще успеем и да го намерим както трябва. Така. Естрея, Хризантема, Порт Палас, Елена Траката.
Виктория. Бре, голямо продаване правим. Само секунда, минаваме на следващата страница. Ето го, Катерина. Отваряме го, за да го видим. В момента това, което виждате, е руската версия. Дава ви цялата информация на руски. Апартамент комплекс Катерина. Това, което аз ще направя всъщност, е само да сменя и да го направя на български. И сега ще ви даде българската информация. Ето го. Апартамент в комплекс Катерина. Виждате, че всичко е преведено вече. Комплекс. Ето го и текста, който писахме и така нататък. Даже гледам, че се направил правописна грешка тук. И това е. В общи линии няма нещо, кой знае колко сложно. Като цяло влизате и превеждате. Дали ще превеждате имот или ще превеждате някоя статия. Много е лесно. Просто си избирате от тук това, което ви е на дневен ред. Ето, примерно, ако щакнете на Contents, ще ви покаже всичко, което трябва да смените. Законодателство, визи, вход и така нататък. Надявам се да съм бил полезен. Това е от мен за днеска. Поздрави и всичко добро. Отново аз съм Момчил от momchilpetrушков.com. Хубава вечер.